Внимавайте всички! Анди пак лудува! Макар че според него, той просто се шегува. Аз съм Анди, кралят на шегата. Кой не е опитвал на Анди номерата? Ах, Анди, повтарят ми всички, нямат ли край твоите шегички? Момичетата казват, много си готин. Тръгвайте с мен, тук е купонът. И макар понякога грешки да допускам, моите шеги са истинско изкуство. Ах, Анди!